Здравейте! Казвам се Константин Георгиев и съм на 16 години от България. Мечтата ми е да стана политик. Представете си свят без предразсъдъци, високомерие и жажда за надмощие. Представете си свят, където всички се посрещат с добре си дошъл, жадни да опознаят всяка култура, бит и традиции. Представете си свят, в който уважението е на първо място и целта е наистина да няма гладуващи, да няма насилие и война. Мирът не е само отсъствие на конфликти. Мирът е и състояние на духовна хармония и солидарност между хората. Мирът е баланса между жаждата да задоволим потребностите на нас, хората, и използването на ограничените природни ресурси. Великата българска история е доказала, че съединението прави силата. И ако сме единни, можем повече. Моята идея за постигане на световен мир включва еднакво образование за всички, взаимно разбирателство и подкрепа за всеки искащ да се развива, за да подобри живота си на тази прекрасна планета. Моята мечта е да работим заедно като глобално общество, да преодолеем предразсъдъците и да насърчаваме разнообразието и да строим мостове между различните култури и нации. Това е пътят към истинският мир. Обединението. Мирът не е просто цел, която постигаме за ден, година или десетилетие, а процес на постоянно сътрудничество и опознаване на работата, която изисква единност. Истинският мир ще се роди и ще расте само тогава, когато достигнем истинска зрялост и започнем да проявяваме емпатия и уважение към проблемите на нуждаещите се. Нека съвместно изградим свят, в който всяко живо същество ще се радва на небе без бомби, живот без глад и нищета, живот изпълнен с надежда и мечти за самоусъвършенстване. Мирът е като мелодия, която изпълва всички ни с хармония и вълнение. Нека съчетаем нашите усилия като живописци и започнем да рисуваме новата история на платното, наречено Земя, създавайки шедьовъра мир. Приемайки тази мечта при сърце, ще дадем надежда за по-добро утре, защото ние децата не чуваме думите, а следваме и се учим от примера на възрастните. Днес имаме обща цел да обмислим как можем да си сътрудничим за постигането на световен мир. Това е част от моята реч. Останалата ще можете да разберете в прикаченият електронен носител.